Биомедицинският фризер за съхранение на плазма вече е в отделението по трансфузионна хематология към МБАЛ Шумен. Натискаш сет, от тук си избираш температурата на първата цифра. След това отиваш на следващата цифра, избираш си нейната температура. И пак със сет и тя го запомня. Да. С това копченце можеш да проверяваш температурата в долната част. В вертикам. И съответно в горната част. Очакванията са да има много кръводарители за реконвалесцентна плазма, за да може да се напълни фризера. Да не се чака за плазма, да не се търсят в последния момент роднини кръводарители, да има акции в социалните мрежи, защото това изчакване в много случаи няма нужда да се бърза в един момент, се оказва, за да могат пациентите, които имат нужда от преливане на такава плазма, да могат да бъдат веднага обслужени. Използвам възможността, че сме тук да благодаря на всички дарители, които се отзоваха за закупуването на фризера за реконвалесцентна плазма. Необходими са още средства за дооборудване. Това са две специални легла. Едно съоръжение, с което кръвта се разклаща по време на кръводаряването, за да може кръводарителите, които са доброволци предимно, да се чувстват по-комфортно, да бъде по-качествено вземането, съхранението на кръвта, докато стигне до крайния си потребител, както се казва. От началото на месец декември през кръводарителския център са преминали 13 души. Това съобщи доктор София Димова, началник на отделението по трансфузионна хематология. От тях след изследванията във Варна ми бяха върнати 11 плазми, останалите две нямаха достатъчно антитела. Може ли да обясним каква е процедурата? Всъщност от тук се взема кръв и се изпраща във Варна. Да, ние взимаме кръв, пълноценна кръв, изпращаме във Варна, където от нея се отделя плазмата, разделя се на плазма и еритроцитен концентрат. След това се правят изследвания за трансмисивни инфекции, хепатити, спин, сифилис и за антитела срещу COVID-19. Плазмата, която има достатъчно антитела, в замразен, дълбоко замразен вид, не се връща тук, а еритроцитният концентрат също за преливане на пациенти, които имат нужда. Имаме фризер, който може да замразява до минус 40 градуса и остава да го напълним. Повече по темата ще ви разкажем в рубриката Още от деня, веднага след централната емисия новини.